Градоначалниците са поели ангажименти и е важно от първия си работен ден да започнат да ги изпълняват, посочва държавния глава. Според него, кметовете трябва да използват всички възможности за подобряване на живота на гражданите, с което да се повиши и доверието в институциите. С дарения от КНСБ се присъединиха към хуманитарен конвой с помощи за бежанците в Турция. Конвоят премина през София по маршрута си до Истанбул. Повече информация от Наталия Ганчовска. Камиони на Кралската помощ и на Българския червен кръст потеглиха с синдикалната мисия от Европа за Турция. Основно топли дрехи, както и палатки. От българска страна конвоя се допълва от отдела, бебешки артикули и хигиенни материали. За нас от КНСБ не беше особено трудно да вземем подобно решение, защото това не е първата реакция от подкрепа на мигранти-бежанци. В 2013 година ние направихме подобно дарение в Центъра за настаняване в Враждебна, ремонтирахме и санитарни помещения за сметка на нашата организация, така че буквално в рамките на последните няколко дни ние се включихме с организиране и събирането на помощи.